Всяка вечер едни и същи проблеми. Гъст дим, безкрайни смени на въглени, персонал под напрежение и разходи, които горят като самите въглени. Трябваше да има по-добър начин. Революция в света на наргилетата. Без въглени, без пепел, без драма. Работи с всички видове тютюни за наргиле. Наливате вода, слагате капсула, натискате бутона, все едно правите кафе. Всеки може да го направи. От бара до масата. Защо да инвестирате в наргилета, които събират прах? С нас плащате само 100 лева на месец, колкото ви трябват. Без затваряне на пари. А ако се счупи наргиле, дори по тяхна вина, сменяме го безплатно до 24 часа. Без въпроси, без притеснения. Ние сме повече от наемодатели. Ние сме ваш партньор. Доставяме и инсталираме оборудването, осигуряваме пълно обучение на персонала, осигуряваме рекламни материали, за да гарантираме продажбите, ежемесечно почистване и поддръжка. И най-важното, осигуряваме всички консумативи. Тютюн, мундштуци, всичко, от което се нуждаете. Ние се грижим за всичко, вие за успеха. Край на хаоса. Край на притесненията. OOS е решението за вашето заведение. Повече клиенти, повече печалба без грижи. Посетете oes.com сега и предложете нещо ново и различно на вашите клиенти. OOS. Вашият бизнес, нашето решение.